Do you feel the vibes? И здравейте на всички! Днес това видео ще има още един стрим, обаче ще бъде много по-хубав от другия. Въпреки че други ми беше пръв, вече ме е срам да качвам видеа в YouTube от вчерашното. Няма да го трябва, защото това ми е все пак първия стрим и като за начало не е чак толкова зле. Сигурно има някой, който е по-зле от мен, но очаквайте днес още един стрим от 3:10, хайде да кажем така. От 3:10 днес ще има стрим и се надявам този път да ви хареса. Няма да снимам на Майнкрафт, тъй като ще потърся сервери, в които има повече хора. Друг ден ще снимам на Майнкрафт, а сега ще снимам как да снимате с OBS и да записвате, да правите запис и как да си направите бутона. Все пак защита забравих да ви покажа това вчера, така че се надявам да ви хареса като цяло. Ще ви запозная с истинското име на, с истинското име и на OBS и на другите неща. Така се надявам да ви хареса този стрим и чао от мен.